Здравейте, уважаеми потребители на YouTube. Аз съм Нема Алфа. Днес ще говорим за скуката. Много от вас ви се е случвало на някой момент от живота ви да не ви се прави нищо или ви мързи. И аз съм така като вас. Мене много неща ме мързат. Просто някой път няма аз какво да правя и ми е тъпо и мисля, че нещо яко ще направя, като да рисувам, но то се оказва най-тъпото нещо, което съм мислил за момента. Така че сигурно има и едни от вас, които са като мен същите. Аз честно казвам няма, дори изгледам пак мета по някакъв път. Но няма какво да правя вкъщи. Почти целият ден съм навънка, само когато не вали. Съм навънка, вечерта също съм навънка, по-късно. Значи, според мен трябва хората си живота да го изпълняват пълноценно, да им е хубав живота, да правят нещо, което им е интересно. Защото на мен доста неща не са ми интересни. И ако имате някакви неща, които вие правите, и аз не знам за вас, пишете ми долу в коментарите. Аз ще прегледам и ще видя дали ще са ми интересни. Така. Ще ги видя дали са ми интересни. Така. Значи аз правя няколко неща. Лепа плакати. Някой като ми ги даде, лепа. Имам 6-7 плакати в стаята. Сега не са в нас. 6-7 плакати. Аз съм в един приятел. Да рисувам второто тъпо нещо, което ви казвам. Да играя на компютъра. Третото. Четвъртото гледам телевизия. Петото да слушам музика, както вие може да чувате. Защото аз чувам. Да слушам любимите си песни. Или просто да тъпея. Има моменти, в които много ми е било тъпо и даже ми е мързяло да стана от леглото. Или къде там. И какво да правя освен да спа. Друго нищо не мога да правя. Така че живота си го пълноценно, както ви казах, си го изпълнете. Надявам се повече такива моменти тъпи да са ми. Да няма, защото не ми харесва много. Също, като ви е тъпо, искате да гледате навън, като валидаш каква е първата реакция, която си мислите. И аз съм същата реакция като вас. Така че, ако искате да ме послушате думи, това беше края на клипа. Ако искате да се абонирате за мен, ако искате да дайте палец нагоре. Оттам не съм правил клипчета от седмица май. Яхте на кога. Та седмица ще кача клипчето. И надявам се да ви харесвам. Довиждане с мен и до скоро.